Здравейте, приятели! Аз съм Лазър. И само видя нещо. Добре. Много бързо ви се върти. Не. Много бързо. Сега ще играем на Майнкрафт. Не, този път всичко съм си пробвал. Не, да май се сега съм си го проверил цялото на занималното. Ти си тръгнал направо с Кирка. Кирка. Ще вземем това. Ти на морската сила. Да, бе. Това съм си направил картинката, да е друга, то може. Бара мог ти не си на морската. Хайде ври при да фюни. Това ми е големо море. А това е само река. Ами ние се речкали сме в река. Ама тон там нема да е ухнил реките. Да видя дали мога да видиш от водата. Това е малко. Нема да е. Малко ще потърсим камък. Това там камък ли е? Да. О, джакпот! Я гледай! Явама, явама! Явама! Дайра! Дайра, давай! Ти на кой ще бегаш, бе? На мене ли? А, бе? А, на мене ли? Ало, човек, горе, ще пълни гори, бе. Това че ти пъти вече го удрам, па неща се убия, бе. Ела, бе, пиле, о, ма кравите са по-важни. Що не даваш кожи, бе? Добре, си е толкова близо ме опещерата хора. Знам, че не съм с дървени неща, нищо. Ама, нищо. О, е, това ме опещера, ще го напред да ми е къщ. Ама, не копай цимент. Дай, бе, аз прица, бе, сега ще копам цимент. Да, виж ти, ба. Една кирка, ще чупаме в мината, един меч, да убиваме клипъри. Приятели, в другия епизод ние може да ни чакваме, но ни трябва книга, неразрушимото за порталите. О, яла. Добре, сега ще видим ли кожи? Не, кожички. Отмещем. Айде бе. Бай на стето! На мали! Готово, сега ме учи. Готово?
pile. Ma cosa ho messo senza bravo? Ma cosa? Ehi, ti za qui alta sa misliš, ma? Ne vero, bivaj malo tu. Ko praviš li tu kaj? Abe, abe. Ne praviš to vi kuvaj? Aaaa. Ja, abe. Uuuu. Nema drugi životni. Приятелите, да ми беше да направя стичко на оцеляване, но не мога да го правя, защото е много работа да търся диаманти, да търся ендер перли. Творчески. Добре. Сега това е. Не, просто ми трябваха диаманти. Добре. Сега ще ви покажа едно нещо. Нужно месо. Спози мах тази стрела. Ненужни камени. И два съм две кожи бързо се. Значи, трябват ни ете диаманти. Трябва ми един... Ай, го. Крафтинг тейбъл. Сега ще го направим. Само да... Къде си, бе? Екрана ти ръка. Не, не е тука. Май беше на меч. Оръжията. Ай го. Ай, мъкнеш починали. Бе, мълча. Добре, сега сме готови. Значи, слагаме това тук. Едно тук. Музика Куркана. Сценари Руя и Стамбул. Взяваме това. Добре. Сега. Намери ме. Взимам. Намерим. Добре.